Здравейте и как сте? Аз съм Георги Ефандиев и ви известявам, че поредният епизод от предаването Диагноза с Георги Ефандиев вече е обнародван в едноименния сайт. Той се нарича Диагноза с Георги Ефандиев и е достатъчно да го изпишете във вашата търсачка в интернет, за да се появи начело. Ако това ви затруднява, можете да го намерите на следния кратък адрес малки латински букви diagnosa.net, като диагноза е с S, а не с Z. Заповядайте! Онези от вас, които решат да го гледат, нека имат моите най-добри пожелания за прекрасна година и Бог да пази свестните от вас!